Всеки двор заслужава стил, здравина и характер. С щамповите модели от Николов бетон създаваме настилки, които не само издържат, те впечатляват. Изберете между писара, елегантен камък с модерен облик, английски камък, класическа визия с изчистени форми, павета идеални за пътеки и алеи, две дъски или рустиково дърво, топла визия на дърво, но с бетонна устойчивост, калифорнийска гора, комбинация от текстури за максимално въздействие, неправилен камък, натурална небрежност с уникален стил, 3D модел с визуален ефект. Скала – силата на планината под краката ти. Речен камък наподобява обли форми на естествени камъни, изваяни от вода и време. Ще добавим още компас, дърво, медальон за максимален ефект. Николов бетон, когато външното пространство наистина има значение. Свържете се с нас още днес или ни потърсете на посочения телефон.